Съдии на мача Верия Берой ще бъдат Боян Славко с помощници Николай Чакъров и Ириней Будуров и тримата от Пловдив. Последния кръг Верия отстъпи като гост на Славия с 0-4, а Берой победи като домакин Монтана с 2-0. Във временото класиране беройци с треньор Иван Гаджев заемат 8-ма позиция с 16 точки след 5 победи, 1 равенство и 4 загуби. Верия с треньор господин Мирчев са на 15-то място с 7 спечелени точки след 2 победи, 1 равенство и 7 поражения. Двубоят се очаква с голям интерес оглед на това, че част от футболистите на Верея са минали през детско-юношеската школа на Берое.